Как ни изиграха? Нови сметки за Козлодуй. Наскоро бившият външен министър и днешен евродепутат Ивайло Калфин призова да бъдат предоговорени компенсациите за четирите затворени блока на АЕЦ Козлодуй. Според Калфин, те безспорно са недостатъчни. Правителството на Бойко Борисов успя да договори 260 милиона евро компенсации за следващите 7 години, макар и да са ни нужни поне 800 милиона. Възможно ли е София да получи справедливо отношение от Брюксел? Коментарът на Ивайло Калфин. Как ни изиграха? Нови сметки за Козлодуй. Това заглавие е смущаващо ли за тебе или не? Как ни изиграха? Е смущаващо, защото насажда впечатлението, че са едни, които се чуват как да изиграят България. Ние просто не сме договорили това, което... От кога се влачи тази история? От Козлодуй се влачи много отдавна. Преговорите по бюджета до 2020 тази, година, от година, година и нещо. И? Ами сметката е проста. На нас ние казваме, че от около 2030 година ние плана националния да вадим от експлоатация тези затворени 4 блока. Казваме, че до 2020 ни трябват над 800 милиона евро. От тях 450 сме поискали да ни дадат от Европейския съюз и казваме, останалите ще ги осигурим. А те ни дават? Те ни дават 260. Това са половината на поисканите и една трета от тези, които ни трябват. Как се прави тази сметка? Е, аз предполагам, сметката колко ни дават или сметката колко си искаме? Колкото ни дават. Никак. Това е важен въпрос. Това е кой стои зад тази сума? Има един... Защото ще те помоля да разкажеш и за другите страни, които са в това положение. Да, това са Литва и Словакия. Словакия, там където компенсациите са малко по-прилични. Те са трудно сравними. Като число едната взима 200 милиона, едната 400 милиона допълнително, но са много по-близки до това, което те са заявили като суми, които са необходими, отколкото ние. Тези преговори по бюджета се водиха по един супер сбъркан начин. Това беше една от причините парламента да ги спре. Европейският бюджет се договаряше двустранно. Отива всяка една държава с папчицата си и се среща с господин Ван Ромпуй. И той им казва за вас толкова. Взима си папчицата държавата и се заминава, след това сяда следващата. Не се водеха преговори между 27, а всеки си знаеше собственото досие. И никой не знаеше съседите какво са договорили. Това е всичко друго, но не е добър начин да се договаря бюджет. Защо е направено така? И защото по-лесно се стига... Друга такава практика има ли? Аз не знам бюджет да се приема по такъв начин, защото това е скандално и един от мотивите парламента европейския да спре тази договореност беше начинът, по който тя е постигната. Не знам дали според тебе е важен, но кой е отишъл с нашата папка? Нашата папка беше премиера. Той е последния, който отива на Борисов, на съвета, в който се решават тези проблеми. Имаше два съвета. Единия през ноември, единия през февруари. И февруари месец изтиснаха ръцете и казаха съгласни сме. А преди това, преди да се появи премиера, върви от експерт, министър и така нататък. А предишното правителство имало ли отношение към този режим на компенсации? Да, за предишния бюджет. За предишния бюджет. Да. Бюджет за бюджет се разглежда. Бюджетът в Европейския съюз е за 7 години. Да. Имахме известна договорена сума. Договорихме още 300 милиона, така че към 2014 година имаме около 600 милиона изплатени компенсации евро за затворените 4 блока. И са ни необходими още, защото това е скъпо упражнение. Но трябва да се каже ясно на публиката, че става дума за компенсации за затварянето на блоковете. Това, което се договаря, е само за затварянето на блоковете. До сега имахме възможност да ги използваме и за други неща. Тези пари. Те влизаха във фонд Козлодуй, ставаха за енергийна ефективност, строехме газопроводи. А какво включва понятието затваряне? Съхраняване на ядрени отпадъци или какво? Или нещо друго? Ние успяхме включително в парламента, в правното основание, това е директивата, която казва как се харчат тези средства, да не допуснем да искат от нас да строим хранилище за дългосрочни за отпадъци. Това струва колкото една нова ядрена централа. Ние в момента имаме два блока. И една кръстопът ядрената ни енергетика. На мен поне не ми е ясно, ще имаме или няма да имаме и в коя посока ще тръгне. Така че да тръгнем сега да строим и хранилище, просто няма никакъв смисъл. Така че това е спряно, но всички технически действия по изваждането от експлоатация, има краткосрочно съхранение на ядрени материали и така нататък, струва много пари. Да. Добре, ако се върнем малко назад, къде се зароди кризата? Конева ли? Кризата по затварянето на Козлодуй. Сега, след като минаха толкова години,
Нали, може да дадеш една преценка вече. Мога, да. И те моля да бъде максимално честна, защото ние така живееме. Минава времето, прави се нещо и се забравя. И след това се явява, Филчев казва нещо и всички викаме, ама това е страхотно. Ама то е казано, нали? То е казано, вярно, въпреки че днес показахте обратната страна на видната политика, видимата политика, да. Тая, която се взимат решенията, което е много притеснително. България водеше преговорите в лош период. Не само България, Словакия и Литва водеха тези преговори, когато имаше силен натиск за намаляване на ядрените мощности в Европа. Първият ангажимент е поет от правителството на Костов с един протокол за изваждане от експлоатация. Вторият ангажимент е поет с договора ни за присъединяване, подписан от правителството на господин Сакскобургготски, в който ние се ангажираме към влизането в Европейския съюз да сме извадили четирите блока. Трети и четвърти бяха спряни точно при края на 2006-та. По-важното това, обаче... което ни прати обаче Митко Стоянов от Брюксел. Да, че Брюксел. България, че има писмо, според което че той не е сезира, императивно. Че да, България не е имала условия за задължителното затваряне на четирите блока. Ние така сме го подразбрали, въпреки че след това в последващ договор е включено като условие. Подведена ли е България в... Тук не става за подвеждане. Митко Стоянов може да си интерпретира каквото иска. Имаше силен натиск към България. Въпросът е дали ние се поддаваме или не, защото натиска е по много теми. И в крайна сметка за това се водят преговорите, да прецениш кое е приемливо и кое но не е приемливо. Но няма писмено решение на Еврокомисията за това. Има ли писмено решение на Еврокомисията? То не е необходимо да има писмено решение на Еврокомисията. Има го заложено в условията ни за водене на преговори. Когато се водят преговори, има мандат. Да. И от страна на Европейската комисия, те няма свободни интерпретации, там се опират на един мандат, който е прият, гласуван, съгласуван между страните членки от съвета. И в този мандат е влизал натиска България да затвори Козлодуй. Понеже използваш тази дума, колко силен е бил всъщност този натиск? Ние това не можахме да разберем. И тази страница беше затворена без да бъде до край видяна. Аз мога да кажа, че не е задължително да приемем всяко нещо, за което ни натискат. Да. И ние сме го доказвали в крайна сметка. И те не очакват от нас да приемем всяко тогава, нещо. Тогава ти беше на мястото на Кунева. Щеше ли да потърсиш друго решение? Мисля, че ядрената енергетика е нещо, което ние ще плащаме години напред, след членството ни в Европейския съюз. Колкото и да е важно членството в Европейския съюз, тази цена, която ние плащаме за, само за Козлодуй, е изключително висока. Мисля, че не би трябвало да се съгласяваме на това. Можеше да се получи и друго решение. Сега, теоретично е, разбира се, защото тя е водила преговорите. Сега да се появи някой 10 години по-късно и да каже, ти можеш да направиш друго, е лесно. Добре, но ти специално надниквал ли си в задкулисието на тези преговори? Не ти ли е интересно да видиш какъв е бил инструментариума на разговорите, степента на натиска, имало ли е изобщо някакъв натиск или е имало едно съгласие? Аз съм получавал страшно много неща по тази тема и имам претенции, че знам, може би всичко, не съм участвал в преговорите, може би някои неща не са написани. Натиск е имало, за да затвори България глава енергетика. Ние водехме преговори по отделни глави. За да завършиш преговорите, трябва да затвориш всички тези глави. Затварянето на главата става с поемане на ангажименти по нея. Кога ще вкараш в действие някой закон, кога ще го приложиш и така нататък. Един от тези ангажименти е бил затварянето на първите четири блока. Отново казвам, за мене България не е трябвало да се съгласява или поне да направи това, което е направила Литва. В договора на Литва за присъединяване пише, че Европейския съюз ще компенсира всички разходи. Което го няма в договора на България, няма го и в договора на Словакия. И в момента, за до 2020 година, литовците с пълно основание казват, ние искаме отделно основание за нашето плащане. Ние сме си го договорили и тук пише, че Европейския съюз ще ни плаща, докато има нужда. В нашия договор това го няма. Поне това можехме да го вкараме в договор. Значи това е могло да стане. Това е могло да стане, след като е станало за Литва. Да. Което добре означава автоматично, че ако Европа сега не ни даде парите, България взима от собствения бюджет и данъците на всеки от нас трябва да се вдигнат, за да може да компенсираме липсата на пари. Изваждането от експлоатация на ядрено съоръжение е процес, който няма как да се спре по средата. Да. Започнал, той трябва да се довърши. Иначе става опасно от радиация.
Ако не го плати Европа, трябва да го платим ние. И това е големия проблем. Ние получаваме една трета от пари. Тези 600 милиона, които не ни стигат до 2020 година евро, това са 1 милиард и 200 милиона лева, ние трябва да си ги извадим от... Служебното правителство може ли да направи нещо? Макар и в кратки отрязък. Мисля, че може. Да е България то? По принцип, значи бюджетът беше съгласуван през февруари от държавните глави и беше спрян от парламент. И парламента каза, че ще искаме предоговаряне. Така или иначе той ще се върне обратно. Той не е приключен в държавните глави. Сега е момента българското правителство, може и служебното да го направи това нещо, да подаде сигнал. Трябва да се натрупва това нещо. Ние да кажем да и при връщането в съвета ние искаме да кажем, че тази тема за нас е изключително важна. Още повече, че сегашното правителство формално поне не би трябвало да е свързано с предишното. Може да каже, ние смятаме, че тук е допусната голяма слабост. Ще го чуят ли? Бюджета се приема с единодушие. Да. България може да спре теоретично, ако има достатъчно така солидна позиция, може да спре приемането на бюджета, така че няма как да не ни чуете. Това е много важно нещо, което казваш. Опасявам се, че няма да бъде. Ако се оплашим и кажем за нас е по-важно съгласието, защото че има натиск. Тук не трябва да крием. В момента, в който кажем, отваряме отново въпроса, големите страни членки ще започнат да натискат държавата и да кажат, вие се съгласихте. Но... И какво ще последва? Акции тип фараж. Акциите тип фараж летат така или иначе. Ние в момента хем си плащаме за Козлодуй и хем сме принудени да изтърпяваме фараж. Ти, между другото, фърли едно око на този митичен Гацо. Как се вижда тази работа? Това е абсурдно. Това, което се случва в Великобритания, няма никакво основание. Точните числа, аз се направих труда да извадя числа. Един българин има на 2000 англичани. Значи на един град от 100 000 души има 50 българи. Това никакъв натиск не е. Освен това, българите са там за да работят или да учат. На 600 безработни има един българин безработен. Значи, това сравнение с всяка друга държава е нищо. Студентите, българските и румънските, не можах да извада само българските колко са, защото няма данни, плащат около 30 милиона паунда годишно в бюджета на Великобритания. Сега, някой ако отива да злоупотребява със социалната система, честна дума, английската не е най-щедрата. Няма да иде в Англия, ще иде на друго място. И, за съжаление, някой го прави. В Англия абсолютно незаслужен, неоправдан тази атака към България. Към българите. Тя не какво промени това във вътрешно-политическата картина? Нещо се случва в Англия, което е много интересно. Така наречената партия на независимостта, точно на Фараж партията, да, която в момента е в Европейския парламент, но не е представена в Британския парламент, води пред управляващите консерватори. Да. Великобритания до година има европейски избори, 2015 година има национални избори. И консерваторите се опитват да надбягат Фараж, националистите, на тяхната собствена основа. С помощта на Гацо. С помощта на Гацо и за сметка на българите. Да. Това е абсурдно просто. Добре, благодаря ти. Един последен въпрос. Даваш ли си вече сметка, защо не си президентът Калфин? Аз много отговори имам. Най-пресни. Не, пресни няма. За мен това е приключен етап, но мисля, не, че... като един анализ. Мисля, че през миналата година, тогава, когато се проведоха изборите, имаше два фактора, с които да не стане. Един е политически, приемлив. Очевидно, че хората решиха, че управлението на ГЕРБ може да му се добави един президент към него. Втория е, че тези избори бяха действително едни доста съмнителни избори като резултат. Третия фактор? Фразата на Доган, че нощта е богата на целувки. Ще си президент, ако вие се бяхте... Да, ако не ме беше целувал господин Доган през телевизията. Фактите, знаеш ли какви са, като погледнеш, защото аз и това си направих труда, сравних първия тур на гласуването, там където с ДПС са получили гласовете, с втория тур на президентските избори. Какво се оказа? Оказа се, че са повечето не са гласували, а вторите са почти поравно разпределени между господин Плевнелиев и мен. Така че, де-факто, ДПС не подкрепи никого, т.е. с гласовете си, но с приказките си... Тази приказка ти я възприемаш? Създаде едно впечатление, което не беше в моя полза. Така мислиш? Да. Аз мисля, че това беше една покана, която беше коректна. Покана за какво? Ми за партньорство, за ново начало, и то не към тебе, ами към Станишев, по-вероятно. Само
няколко дни след това беше втория тур на изборите. Никой нищо не каза обаче. Там, нямаше реакция от вас. И там виждаме една целувка на предложението за целувка от ДПС. Извинявай, но... Добре. Благодаря ти. Благодаря ти.